европейски първенства. Така че и въпреки всичко, аз смятам, че всеки е подвластен на времето, в което е работил. Така е било тогава, такива са били времената. Това не беше само в художествената гимнастика. Друга беше системата, други бяха изискванията, други бяха децата. Сега времето е друго. Сега с тези методи нищо не може да се постигне и нищо не може да се направи. И малко или много ние сме длъжни. Дали е за хубаво или за лошо, аз няма сега да го коментирам, но е трудно. Сега наистина е трудно да мотивираш един състезател по по-различен начин. Но радващото е, че успяват, треньорите успяват. Не случайно споменах именно отношенията между Елизабет и Стела, тъй като Стела доскоро сама тя беше състезателка. Доста е малка разликата между двете. Понякога оставаш с впечатлението, че те дори са сестри. И в същото време Стела има невероятен така авторитет пред Елизабет. Тя е едновременно приятелка и треньорка. И на какво според теб се дължи това? За мен това е наистина феномен и изключително удоволствие да се наблюдават не само на състезания, но и в залата. Ами, може би на това, че Стела съвсем скоро се отказа. Стела работеше по една друга система, при много по-големи натоварвания, при много повече себераздаване. Оплаквала ми се, че е било много трудно и самата тя може би смята, че самите отношения между състезател и треньор могат да бъдат по-различно. Много сме коментирали с нея. Това обаче, което аз винаги и категорично съм заявявала пред всичките мои треньори в клуба и особено пред Стела, защото тя работи на едно много високо ниво и отговорността е много голяма, че тя не трябва категорично да отрича всичко. Тя трябва да вземе онова, което ще е полезно сега и да отхвърли онова, което е било във вреда на поколенията гимнастички и на самата нея. Така че аз мисля, че тя доста добре успява да съчетава двете неща и както виждате, тя се справя блестящо. Да, важното е, че има резултати в крайна сметка в момента. Алина Кабаева току-що приключи изпълнението и като че ли тази топка беше доста по-сигурна от това, което показа тя вчера в квалификациите. Уморена ли е Кабаева или по-скоро просто не е във форма? Точно така. Аз смятам, че тя просто още не е готова. Знаеш, че тя имаше едно сериозно прекъсване, така, не оттегляне, не може да се каже, но времето, в което бяха наказани, не тренираха, не участваха на важни състезания. Неминуемо това се е отразило. Лина Кабаева, така имах възможност много обширно да разговарям с нейната треньорка Ирина Винер. Лина Кабаева е една безкрайно популярна и обичана личност в Русия. И интересът към нея е просто невероятен в Русия. В този смисъл искам да кажа, че тя има какви ли не предложения за участие на реклама, филми и Тя се занимаваше като че ли основно, докато беше наказана. Да, просто една така много обичана състезателка на Русия. Според мен тя още не е в нужната форма, но Алина Кабаева е един много сериозен боец. Така, и аз смятам, че тя ще се умее да влезе във форма до европейското, предстоящото европейско първенство.